Как премина гласуването на закона, вижте сега. Още едно ще запаля. Гледаме календар на нова. След като мнозинството гласува за, се появиха първите недоволни. Аз искам прегласуване не от името на парламентарната група на НДСВ, а лично с мое име, като пушач. Режим на гласуване. Пушачите и непушачите се хванаха за чуждите карти и голямото нацакване започна. Виждаме доктор Китов, който гласува с 2, 3, 4, 5, 6 до 8 карти. Ми обича да си пуши човека, бе. Не е само той зуек. На Любен Корнезов също не му харесват резултатите. Прекратете гласуването, обявете резултат. Общо гласували 115 народни представители. Абе, докторе, елайски прегласували. Абе, прегласували искайте. Да кажи му какво дреми. Доктор Китов. Ето така се куват законите в България. Стигат тия десетимата да се разберат помежду си, за да се получи кворума. И така, след като пушачите се опълчиха, решението беше прегласувано. Доктор Китов отново беше изключително активен. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Мисля, че този път гласува поне с 10 карти минимум. Може би само толкова е имал. Ами докторе, все пак, как ще остане да бъде забранено пушенето тук така? Прекратете гласуването, обявете резултат. Оказа се, че непушачите отново са успели да натиснат повече копчета. И на доктора не му оставаше нищо друго, освен да заяви. Аз и господин Пантев винаги ще се пошеволите навсякъде. Това е! Като не ти харесва някой закон, няма да го спазваш. Страхотен пример от доктор и депутат. Естествено, Зуек, те са над закона. Винаги. Аз и господин Пантев винаги ще се пошеволите навсякъде. Корнезов също е искрено възмутен от този закон. Но въпреки, че направи каквото можа, пак не успя да го спре. Как може да почва? Ще отиде на бар, ще отиде на той, това е работа. Това е абсолютно забрана във всеки. И в заведение на той. И какво да го правят? Кои пъти го поставям тук кодана? Няма страшно, господин Корнезов. Ще съберете депутатските карти на повечко приятели и пак ще си го прегласувате. Ще си го върнете още 5-6 пъти и накрая ще се получи. И какво да го правят? Кои пъти го поставям тук кодана? Рачков, не си ли забелязал, депутатите винаги имат сериозна аргументация за начина, по който гласуват? Да, Зуек, ето желязната логика на Олимпи Кътев. По същата логика аз мога да бъда недоволен от много неща други, че примерно защо има толкова пълни хора, пък аз харесвам по-слабите брюнетки, примерно. Ама естествено, другата седмица може да забраните блондинките. Абе, на мен ми се нарушават правата, защото хич не харесвам депутати, ама ми се налага да ги гледам и слушам непрекъснато. По същата логика аз мога да бъда недоволен от много неща други, че примерно защо има толкова пълни хора, пък аз харесвам по-слабите брюнетки, примерно. Нали? Това ми се нарушава правата. Господин Василев, имате ли коментар? Да! Какъв е той? Не знам откъде да ги почне, ще ги подхвана обаче наред. Сега. Искам да става правда, не може това нещо няма. Слушайте сега. Първото, което аз искам да кажа. Господин Василев, доктор Китов, прекланям се пред вашия талант. Прекланям се. Поклони се ти, това е талант. Пред него е талант? Да, това е талант. Първото сега, което искам да кажа сериозно. Господин Пирински, системата ви против гласуване с чужди карти не работи! И понеже ние, българите, много бързо забравяме, ще припомним, че новата система струва повече от $500 000 и трябваше да ограничи тази практика. Какво става? Какво става, бе? Какво става тука? Какво правите там, бе? Ма те пари на кой са? Ще им ставам на крака, селей! Така, на практика обаче. Няма страх. На практика обаче всичко си е същото и законите на държавата продължават да се куват от 10 на 20 ковача. Максимум. Второто, което искаме да кажем е, господа депутати, да не спазвате законите, които сами гласувате, си е ваш проблем. Обаче знаем, че си имате имунитет и можете да си правите каквото си искате. Това за никого не е тайна. Молим ви ние, на колене ви молим. Дай да застанем на колена. Моля, на колене ви молим. Ето, молим ви. Ето тук, пред цветята ви молим, поне не заявявайте с такава гордост от трибуната на нашето Народно събрание, че ще ги нарушавате. Защото докато вие се държите по този начин, така ще се държи и цялата ни държава. Господа депутати, още един път, че може да не съм видял. Следващия път друго ще направя. Няма да им се помоля.
Ето един пример от новините на TV2. Този шофьор на автобус смело пали цигарка, въпреки че това е забранено. Ама прав си човека, Рачков. Щом депутатите няма да спазват законите, що той да ги спазва? Ми да. Пушенето в градския транспорт е абсолютно забранено. Въпреки това, гледайте се добре и вижте дали наистина е така. Къде е забранено да пуши? В градския транспорт. Аз съм си на работното място, аз си пуша в кабината, не пуша навън. Да, ама пушка отива и натам, към хората. Сега не мога спра да не оди. Знаете ли, че е забранено? Ти като прътнеш на те или ме риша на другите, а? Зависи какво си ял, мен ако питаш. Къде е забранено да пуши? В градския транспорт. Аз съм си на работното място, аз си пуша в кабината, не пуша навън. Да, ама пушка отива и натам, към хората. Сега не мога спра да не оди. Знаете ли, че е забранено? Ти като прътнеш на те или ме риша на другите, а? Както се казва, каквито политиците, такъв и народа. Знаете ли, че е забранено? Ти като прътнеш на те или ме риша на другите, а? Аз и господин Пантов винаги ще се пошеволите на